Тази седмица мина е по знака на протести и искане за оставки. Безспорно, ключът на седмицата беше скандалният протест, по-скоро скандалното му смазване, свързан с безобразното поведение на Българският футболен съюз и шайката, която закрепила там. Шайката, която уби българският футбол и доказа нагледно как героите от САЩ 94-та година могат да съсипят футбола като цяло. Желанието на компанията за маса от Българския футболен съюз от легендарният някой отбор 94-та година да не се играе в футбола с публика, за да не бъдат доведе до там, че а, провокатори се хвърлиха в а, протестиращите агитки на двата големи отбора, презвиха масови безредици, палежи, побойща, потрошено имущество, ранени хора, ранени жандармеристи, запалени унищожени автомобили. Тук безспорно виновни са както Българският футболен съюз, така и Столична община. И за това е крайно несериозно и крайно а, иронично, оправданията от Продължаваме промяната и демократична България за това, че кметът Терзиев бил на 3 дни служба. Да, вярно е той на 3 дни служба, но сам той каза, че е съгласил от това мероприятие. И когато сте се хванали с нещо за управление, трябва да го управлявате. Това е управлението на голям град, на столица. Това не е управлението на мис Бони и неговата шарена дружинка Детелинка, която се щипа, щипка там, където ние сърби и да се занимава с кражби на общински средства от градски транспорт. Така че продължаваме промяната. Демократична България нямате оправдание. Първите стъпки на кмета ви бяха провал. Този човек се държа неадекватно в първия важен момент на неговото управление на столичния град. Разбира се, също толкова одиозно и жалко е поведението на министър-председателя Денков. Вместо да а, вземе някакво сериозно отношение по отношение на погромите в София, то уволни един заместник министр, заместник на вътрешните работи. Само, че нито уволни заместник министърът на информационното обслужване, човекът, който стана причина за скандала с машините за изборите, човекът, който взриви машинното гласуване, човекът, който доведе до хаос в изборния процес, човекът, който доведе до десетки хиляди невалидни бюлетини. Министър-председателят Денков, сламенят човек Денков, уволни някакъв заместник министър, за който никой не беше чувал и няма и да чуе до сега. Говоряки за оставки, не може да пропуснем министъра Тагарев. Този човек продължава да, да, показва своята некомпетентност и, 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 и необходимостта да бъде махнат част по-скоро от поста, който взема. Самия той признава в Народното събрание, че неговата съпруга е съдружник с човек, чиято фирма е спечелила стотици милиони, 12 милиона от същото това военно министерство, за да прави някакви поръчки за него. Излизат, че а, всъщност министър Тагарев се грижи за интереса не на българската армия, не за това българският войник да бъде екипиран, снарежен, оборудван и да бъде готов да защитава отечеството и живота си, а се грижи за това съдружниците на съпругата му да печелят пари от военното министерство. Това е класически конфликт на интереси, който не е бил заявен, когато този човек е ставал министър. Това е конфликт на интереси, който е несъвместим с работата, която заема. И това само показва как военното министерство всъщност се е превърнало в Една агенция, в която някакви хора гонат личните си интереси, интереса на своите съпрузи и съпруги и всъщност печелят обществени поръчки. И това са хора, които се. Занимават само единствено с източването на държавния бюджет и застрашават живота и здравето на българските военнослужащи, за което и този министр трябваше да за замине заедно с цялото си министерство. Другия скандал с неполучени те оставки до сега е свързан, разбира се, с, а, с глобката на коалиционното управление, правителство и други такива. Използвани от копейките вод на недоверие, копейките знаете, че са на служба финансова към движението за прави свободи, те им вдигнаха топката за вод за недоверие, за да могат... Оттам безумно да промяната за прословутото за вземане на българската рафинерия. Българската рафинерия, която по настояща е на Лукойл, в момента се търгува от двете групировки. От промяната и групировката около движението за прави свободи. И това е видно. И едните и други се обвиняват от трибуната на Българското народно събрание, което заседава в комунистическия партиен дом, там където е мотива на тези хора, зала Георги Кирков, това е залата на сегашното народно събрание. Тези хора се обвиняваха едни други, че всъщност това, което правят, е да се опитват да продадат рафинерията на свои хора, да извалят цената и да ликвидират а, тази част от, а, от българската а, промишленост, която е изключително важна. Не видяхме оставки, разбира се, свързани с разрушенията в павец чаира, а, структурно определящо уникално предприятие, което всъщност балансира енергийната ни система. Така че. Седмицата мина под, форма, под, под а, знака на протестите, под знака на скандалите. Ясно показа нерешителността, неможачеството, липсата на капацитет да бъде управляван столичния град в лицето на Новия Кмет Терзиев, да бъде управлявана полицията в лицето на цялата им структура. От столичната дирекция вътрешни работи до началниците съответните на жандармерията, които с 1500 полицейски служителя, не успяха да овладеят не повече от 3-4 хиляди запалянковци, превърнаха София в бойно поле, изпочупиха главите на мирни граждани, почупиха имущество и оставиха града като а, в а, кадри от а, войната, която се, вози, в, която се води прощавайте, в, в, в Ивицата Газа. Първисото още не е подало оставка, трябва. Министрите там, Министерството на електронното управление, още не са подали оставка, трябва. А, българският футболен съюз също не е подал оставка, трябва. И продължават изнасилването на Конституцията, видяхте вота на недоверие, беше прекратен липса на кворуми, грички, подигравки с българските граждани да ръкоплаци, на фона на рестящите цени, на фона на скъпия живот, правителството на Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРПИ, ДПС продължава да се занимава със себе си да води вътрешно борби, да води борби, които са свързани с придобиване на имущество и с парични злопотреби за тях самите и в тяхна на полза, а не в полза на българските граждани. Така че, уважаеми и съратници, и самишленици, и зрители, и на телевизия България 24, и на нашите канали в социалните мрежи, бъдете наясно, това правителство е вредно, не коалиционната сглобка е вредна и трябва да бъде премахната, колкото се може по-бързо. Оставката е належаща и тя е на всички нива. Министерски съвет, Български футболен съюз, структурите на сигурност, тези, които правят изборите, всички тези хора трябва да бъдат махнати и да бъдат разследвани, защото са вредни за нас българите. Благодаря ви.